Нещо пак не разбирам. Я какво плащам тук от това вашия ресторант? Пържолата. Каква е тази пържола? Пишеше 14 лева. 14 лева, ама това е на грам. Я колко грама съм изела? 300. И сега колко ви дължим? 4200. Така 4200, но я да не съм изяла цел глиган. Ами, госпожо, това е цената. Водата също ви е на грам. Тя е 50 лева. Водата 50 лева. Вие сте изабили повече артия от тия, къде пишат учебниците. Какъв този ресторант? Ами 5 звезди. Я съм във Варна, я да не съм в Лос-Анджелес. Във Варна също имаме хубави ресторанти. Каква е тази пържола? Рибай, телешко. Какъв то рибук, ма? Я не съм искала рибук. Такава сте си поръчали в менюто. Колко трябва да платим сега? 4200 лева. 4200 и 50 лева за водата. Да, Оти съм яла 300 грама пържола рибук. да. Не риба, телешко. Рибук, телешко. Рибай, госпожо. Рибук, рибай. Оти пише тук, че съм изяла 14 пържоли. Я няма да ви платим, вие чувате гласове. 14 лева ви е на грам цената. Не сте изяла 14 пържоли, а сте изяла 300 грама една пържола. Ма ти на луда ли ме правиш, ма? Коза. Госпожо, това са цените. Дадохме ви меню. Ми аз ще фалирам. Я не мога платим толкова лева за една пържола. Майко...